гости, приятели и съграждани! До сега не бях чел откриване на изложби, но този път ще си я позволя, тъй като просто самата изложба и позволява това нещо, тъй като има да се кажат някои неща по-деликатни и по-интересни. Защо? Защото изложбата наистина е много интересна и високо професионална. Ще започна с мотото: човекът на изкуството не решава проблемите си чрез диалог, а само с монолог, когато застане пред бялото платно или лист. Уважаеми приятели на изкуството, дами и господа, днес присъствате на мил празник. Първият национален пленер Творецът и природата Ветрен 96, който беше проведен в началото на юли край село Ветрен, едно наистина чудесно живописно место за художници. Виновниците, за да присъствате на тази хубава изложба, са ДСКаса, като главен организатор и спонсор, община Силистра, отдел култура, Съюза на българските художници и, той не присъства тук, кметство на село Ветрен, в лицето на кмета на Ветрен. И също така авторите: Вера Пенева от Добрич, ще ги видите по имена, Любомир Ставрев, Силистра, Живко Трендафилов, Силистра, Коста Дончев, той спомена на нея интервю, че е алфатар, Силистра, Димитър Колев, Силистра, Стефан Пенчев, Моя светлост, и Пламен Аврамов, който също е съпричастен с тези две пластики към нашия пленер. Позволете ми от името на колегите и мое име да се опитам да изпълня ролята на изкуствовед. Пред вас са неповторими и уникални творби. Да се обърнем към интимното и задушевните рисунки на Живко Трендафилов. Неповторимо е тяхното емоционално въздействие и дълбочина, която се преплита реалност и космос. Или към простото и видимо и незабелязано от обикновения човек в корените на Димитър Кулев до тяхното извисяване като знак, космос, послание в бъдещето. Рисунките оттатък, дясно. Живописта на Вера Пенева, Коста Дончев, Любомир Ставрев и Стефан Пенчев показва неповторимостта на природните красоти на нашата крайдунавска Добруджа, преминала през чувствителната мембрана на тяхните души и сърца. Професионално и пленерно стоят двете пластики на Пламен Аврамов и от една приятна фигура, която повтаря една и съща композиция, но да си представим, че това е една наистина наслаждаваща се на слънцето дунавска нимфа. Уважаеми гости и съграждани, ние сме в началото на красивите празници на град Силистра и нека да продължават тези празници за града, защото са в едно хубаво време, в началото на една учебна година. И така, ние, Дружеството на художниците и участниците в пленера, както и нашите съорганизатори, ви каним да разгледате изложбата, който желае да закупи наистина едни професионални творби и също така да участвате и заповядайте на скромния пленер. Благодаря за вниманието. Ако има някой желание да се изкаже, да заповяда. Има ли някой желание да се изкаже от колегите? Най-важно. Да не съм изпуснала някаква живкане. Добре. Знаеш да представя? Не, представяме се. Айде на мама да е
Седмица. Защото той го знае, да. Добре. Точно. Се обади тя, нали? Значи аз не ходя на училище. Тя не ме намери. Айде, скъпо. Айде, стига долу. Ако обичате да спрете. Да ти кажа, не е толкова светло, защото всички го приемат прекалено ангажирано. При тях има тая конкуренция, която няма при нас горе. Не, аз сега може би почва да Пък и ми стана неудобно, аз щях да това не предложи. Няма проблем, веднага ще го наместя, макар. Аз също не бях сутрин, буквално кафе съм. И на тебе ставаш в съседния клас. За клас. Стана неудобно. Викам сега жена да